Ако усещаш, че нещата не ти се получават, възможно е да блокираш енергията си, без дори да го съзнаваш. И има няколко неща, които повечето хора правят всеки ден и не знаят, че им влияят. Първо, негативното мислене. Когато постоянно си казваш, ами ако не стане. Ами ако се проваля. Енергията ти се настройва точно на това. Второ, стоенето на едно място. Когато искаш промяна, но не предприемаш действие, нищо не се променя. Трето, хаосът около теб. Думът ти, пространството ти влияят повече, отколкото мислиш. Четвърто, прекаленото мислене. Мислиш, анализираш, но не действаш. И пето, липса на намерение. Правиш неща, но без ясна посока. Когато започнеш да ги осъзнаваш, енергията ти започва да се променя. И тогава започваш да привличаш различни неща. Ако искаш да разбереш как да работиш с енергията си, виж и другите видеа в канала. Всичко започва от теб.